Isis Акваланг. За планетата, за сушата. Ние сме всъщност в този акваланг тялото. И сме излезли от водата, защото сме водни. Предимно. Водни животни сме, ние затова обичаме морето. Водица да има. Че без водица спокойно прави доста. Всичките стотинки сега останах само жълти. За тези, които ще гледат през 3D очила. Трябва да ми на нивото на очите. Амджа на камерката. Трябва да си влюбен в камерката, бе. Тя амджа на, бе. Трябва да правиш любов с нея. Абе, това е твоята мръсница, бе. Ти си оператор, шибан, ненормален. Ех.